Здравейте, аз съм Никола, вие сте с Cool Rock фестивала, сме с Salvation Denied, сега те ще говорят на 8-9 въпроса. Първият въпрос е кои сте вие и какво правите в групата? Значи, ние сме едни загубеняци, дето нищо не знам какво правим. Принципно свираме алтернатив метал. Нали? Да, водим се алтернатив метал. По принцип, но свириме всякакви неща, по принцип, като си свирате метала. Да, отклонете го към сървис, защото аз съм. Как се казваш? Аз се казвам Динев. Никола. Първо име? Динев. Добре. Как се казвам? Да. Серафим съм аз. Какво свириш? Аз си свирам на микрофона. Това добре. Това има само на сломче по-добре. Да, не За мен аз също. Аз се казвам Андрей и свиря китара. За мен аз свирам добре. Мога и майка. Аз съм Добри, аз свира на китара. Опитвам се. Ще ли си басист? Аз съм Това слушай, че не правиш. Да, ето. Мен ще го научи. Да, така, от колко време сте група? От година и нещо. Не е верно. Не, Пълния състав сме от 5 месеца, но принципно сме аз, Добри и Митко от вече година и нещо, ама това не се брои като група, защото ние бяхме пълна нула. И после добавиха и теталната педали и станахме истинска група. Здравейте, педал. Тежко. Имате ли групи, които ви влияят на авторската музика? Да. Кои? Деф. На мен лично. Деф. Няма човек, не са супер саяки. Да, и пред. Как се запознахте и решите да направите тази група? Ами, всъщност аз... Аз всъщност се познавам с Митко от 9 години, сме били в един клас 7 години, сега сме в една гимназия. С Динев имаме и общи приятели имахме. Не, човек е общи. Аз ви запознах реално, Да, реално. С Серафим съм в един клас. Андрей го познавам всъщност от Facebook и пак с общи приятели. И нали, свързах се с него и така стана нещата. Ако искаш да мъраш приятели, Положително, да, това е главният факт. Аз студирах и аз. черпите се. Сега след концерта ще се искате. Не отказвам. Какво мислите, човекът, който е открил млякото е правил на кравата? Жената не му пуска. Лицога, да. Каква музика слушате най-често в момента? Освен тези? Освен детенето, слушам прогресив Метко. Да, метко. Одобрявам. Какво правите с твоята спиря? Всички си спим. Ти свириш? Аз свиря общо взето, да, и се виждам с приятели. Ти нямаш приятели. Псевдо приятелите. Точно те басисти няма нужда да Ние сме бата да спарите путки повече. И аз имам една така странна... Много бе никой не те питал. Да скачам по покривите, едно такова. По-странно паркур се нарича, това правя. И само малко штурове. Да, Ами аз допълнително фирната амбука и тригър. Измея инструмент. Най-добрият инструмент. Коя е любимата ви песен за изпълнение? От авторски да. От авторски кавери, което е? От кавери чувствам малото на авторските му флеш. Днес ще чуем. Значи, добре, аз се разбира. Ама няма там по-год. Поради... Няма да има по-год. Здравословни проблеми. от 10 човека как се трябва по-год? Не, такова тук, бе. Благодаря ви. След малко ще им интервюрам други групи. Чао! Чао! Чао!